когато големите гиганти се замеряли с боговете от Олимп с камъни, една такава скала се изплъзнала от ръцете на един от гигантите и паднала в морето. Така по този начин, виждате го в далечината вляво, се е образувал връх Атос. Самата Света гора, като монашеска република, е самостоятелна административна единица в Гърция, подчинена на Министерството на Македония и Тракия, и във всички случаи обитателите на Света гора са гръцки граждани. Независимо дали са български монаси или сръбски или руски. В момента в Света гора има 20 действащи манастири, от които 17 са гръцки и един е сръбски, това е монаси, като само за справка, в началото на миналия век монасите в Света гора са били 5600, но по едни или други причини са намаляли. Освен манастири в Света гора има и така наречените параклиси, места за усамотяване, места за почивка, където отделни монаси, които не живеят в манастирите, имат възможността да престояват там отдадени на пост и молитва. И автора на Капитан Петко Войвода, Николай Хайтов, също е писал пътеписи за посещенията си в Света гора. Във всеки един манастир обаче, след като манастирите има свои представители в общото събрание на представителите на манастирите, всеки един манастир си има управител, който се нарича игумен, и той си избира пожизнено. Отделно пък от този факт, игумена представлява изпълнителната власт в манастира, и той отговаря за всичко в самия манастир. А отделно има, чрез общо събрание на монасите, избрани двама души, които отговарят за общите дела в манастира, в смисъл за връзките с другите манастири, за търговските връзки. Това са двама, които са с, и трима, в зависимост от броя на монасите, които са с едногодишен мандат.